В нашето сиво ежедневие и сиви дни човек трябва да намира с какво малко да се позабавлява, да се разнообрази, за да се почувства по-добре. И ако пък той се чувства добре, може да накара и своите приятели да се почувстват по-добре, като му подари едно растение. Обаче не какво да е растение, да не е някое скучно, което всички сме виждали, ами сега ще разгледаме най-странните, екстравагантни и интересни растения. Като започваме с ето това прекрасно, една много странна извънземна мумийска глава, която отгоре намираме въздушно растение. Изглежда ето така. Това е от рода тиланзи. Както вече знаем, полива се много рядко, пулверизира се с вода, няма почва, има само коренче и трябва да внимаваме да няма вода в сърцевината. Но наистина, лично на мен, това ми е на първо място, води класацията в най-странен подарък. Имате някой приятел, който е определено много скучен и му е гадно в тези мрачни дни, подарявате му това и му казвате: не бъди такъв. Да видим по-натам какво може да намерим като интересно растение. Ето това също за мен е много странно и интересно. Малки топченца, които изглеждат така. Растението се казва сенецио. Може да се пусне да виси от етажерка, да виси от бюро, да си го сложите в някоя друга интересна кашпа отново, може би и пак с глава да има, за да може това да изглежда като коса. Тук отново можем да си поиграем малко с растението и да го направим една идея по-интересно. Въпреки че то самото си е цялото нещо много странно. Веришка от топченца. И то се отглежда много лесно, полива се един път в месеца, защото задържа вода в малките топченца, така че трябва да не се преполива. Тоест и да го подарите на някой странен ваш приятел, няма да се притеснявате, че ще умре, защото няма нужда да се грижи за него много. Минаваме натам към нещо любимо. Може би много малко хора знаят какво е това. На пръв поглед доста скучно, обаче ви уверявам, много е интересно. Това е растението баобаб. За всички онези, които имат желание да имат дърво в дома си. Обаче, в днешно време живеем в малки домове, не можем да живеем в много големи и съответно не може да имаме много големи дървета в къщи. И затова си взимаме едно компактно, малко, ето такова баобабче, което отново се полива много рядко, задържа вода в стеблото си, така че не е нужно въобще никакви грижи. За изненада на всички, цъфти в бяло-розов цвят. Колкото и да е странно, още по-странно, че цъфти. Обаче трябва да бъде на много светло място, даже да не казвам на слънце, през лятото да се постараем още повече, да го изкараме навън малко, да подиша въздух, да го турим малко и чак тогава би цъфнало. Така че по-скоро си го приемаме като малко дръвче. Освен това е много дългогодишно и може да го предаваме от поколения на поколения, за да забавляваме хората с тези странни растения. Друго интересно, ако имате приятелка Поли, то това е цветето единствено и само на Поли. Още познато като ушите на слона. Не знам защо, аз лично не го виждам това да прилича на уши на слон, но навсякъде така се твърди и по дебелите книги казват така. Ето тук може да видим, има така наречените вени, които правят растението да изглежда наистина много интересно и впечатляващо. Но за жалост това е подарък само за Поли. Ако не се казвате Поли, не може да имате такова растение. Минаваме нататък към ето това растение, кротон, което изглежда така. Малко странно, малко нестандартно, изглежда като пръскано с четка с жълта боя. Листата му определено са невиждани, защото са тънки и дълги и расте нагоре, не на гъстота. Но пък аз мисля, че е много впечатляващо. Също не се отглежда трудно, полива се един път на седмица. На светло място трябва да бъде поставено, за да става още по-шарно. Ако го поставите на по-тъмно, просто няма да бъде толкова шарно. Но ето този малък кротон е за вашия цветен приятел, който сега просто в тези дни има нужда малко от цвят и да му подарите един кротон. И последното странно растение за днес е един кактус. На пръв поглед скучен, обаче никак даже. Това са два кактуса в едно. Горната част е един вид, долната друг вид. Свързани са чрез така сложната дума инокулиране на два вида и така си живее. Твърди се, че горната част цъфти. Аз лично не съм го виждала да цъфти този кактус, но пък може би ако му пеете и ако му се молите и го турите и е на слънце и е навън и му давате максималната грижа, ще цъфне. Но да видим. Ето тук може да видим и малките кактусчета, които са започнали да излизат. Сега не мога да ви кажа дали вие ще успеете да ги извадите и да си направите нов кактус, но пък е готино, че си има бебенца кактусчета.
Много е хубав, вариагатен, с жълтичко, червено, зелено. Наистина малко изглежда като коса наплетена на много плитки, ако го погледнем отгоре. И придава такъв впечатляващ и интересен вид. И това беше моята класация за интересни и странни растения. Призовавам всички да не бъдат скучни, да бъдат по-позитивни, да бъдат по-смели с решенията за растенията.